Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие отново сте с предаването Божествено изцеление, което се излъчва второ студио на Българска християнска национална телевизия. Благодарим на всички, които очакват това предаване. Бог е приготвил нашите сърца за това, което ние дори не можем да предполагаме. Защото едно е човешкото очакване, друго е Божествената щедрост. Тя винаги надскача ръста на нашето очакване. Вярвам отново да се потопим в тези благодатни святи води на тази духовна ведезда, от която и проистича доброто даване за човека, силата, благоденствието, вярата, която произхожда от слушане, от слушаното Христовото Слово и онова Божествено изцеление, което проистича от Божието благоволение, от благодата, която почива върху нас. Тази свята заветна голготска кръв, пролята за нашето спасение и изцеление. Колко добре е казано Словото Божие, в раните Христови ние се изцеляваме. Силата на Господнята кръв, раните Христови действат в сърцата на онези, които вярват в това небесно послание. Това велико и с нищо несравнимо учение на Христос. Учение донесено ни от небето. Учение е донесено от благодатната и свята воля на нашия Творец и Създател, нашия Небесен Отец, който може да ни каже още сега, вижте каква любов е дал нам Отец, да се речем Божие чада, а и такива сме. Приветствам всички, които познават Бога и Божието име и ще се радвам днеска много хора, които гледат и не го познават, да станат познати на Бога, да опитат от Неговата сила, да се скрият под крилото на Господнята сигурност, да влязат тази непревзимаема крепост, град построен на хълм, нека Бог да ни благославя. В студиото отново сме с брат Благовест Белев, с когото ще коментираме тази неизследима благодат и сила на Божието проявление, Божествено изцеление. Брат Илия, отново сме тука. Добре дошъл. Добре заварил. Слава на Господа. И ние сме тука според Божието писание, според думите, които Христос каза, там където двама или трима са събрани в моето име, а ние не се събираме в името на брат Илия, нито в името на Благовест, но се събираме в името на Господ Исус Христос. И той казва, там където двама или трима са събрани в моето име, ето и аз съм там между тях. Така че благодарим на Господа, че той е между нас и че ние чувстваме неговото присъствие, вълнуваме се, защото сме негови служители. Когато дойде онзи, на комуто служиш, много се вълнуваш. Още повече, когато става въпрос за Господ Исус Христос. И аз ще се радвам много от вас, уважаеми зрители, да се развълнувате днес. Защото вълнението е един ключ, който отваря вратата на сърцето и позволява на Бог да влезе там и да извърши своите невероятни действия. И затова сме тук и ние. Аз ще прочета от книгата на Евангелието според Йоан, 12 глава, няколко стиха, 46-47 стих. Аз, каза Христос, дойдох като светлина в света, за да не остане в тъмнина никой, който вярва в мен. И ако някой чуе думите ми и не ги пази, аз не го съдя, защото не дойдох да съдя света, но да спася света. За всички вас, уважаеми зрители, се моля в този момент онази светлина, необяснима, нематериална, но просветляваща нашите сетива, нашите разбирания, нашият ум, нашият вътрешен човек,
да влезе в живота ви. Защото доста сме ходили в тъмнина. Не говорим за тази физическа, материална тъмнина. Ние говорим за духовната тъмнина. Има много хора, които живеят в тъмнина. Много хора, които си чудят кой път да хванат и защо това се случва и защо онова се случва. Защо им се трошат всички мечти, защо където и да посегнат, нещата се разпадат като пясъчни замъци. Не знаят какво да направят, защото живеят в тъмнина. Затворете се в една стая през нощта, пуснете пердетата, изгасете лампата и ще разберете за какво говоря. Днес има такива LED лампички, които като се включат почти не харчат ток, обаче ти дават някаква дръзгавина в тъмнината. Обаче ако няма никаква тъмнина, няма начин да не се сблъскаш с нещо, да не направиш някоя поразия. Господ каза: аз дойдох като светлина в света. Амин, Боже. Господ Исус Христос, освети моя живот. Не искам да цитирам цифри, защото ще разберат колко съм устарял. Шегувам се. Обаче, когато бях 17 годишен младеж, Бог наистина освети мислите ми, освети пътят ми, стъпка по стъпка и продължава да го води чрез светлината. Защото светлината е пътеводител. Затова си носим прожекторите, когато ходим в тъмното. Затова се слагат лампите по магистралите и по улиците на градовете. Или трябва да имаш осветление със себе си. Тя ни води по пътя. Исус Христос е истинската светлина. Той осветява разбирането ни за битието, за света, за всичко това, в което ние живеем. Движим се и съществуваме, както казва апостол Павел пред Ареопага. Той говореше за оная светлина, когато виждаше, че много хора отиваха и минаваха, кланяха се на гръцките богове. И там имаше един бог на непознатия бог. И аз се обръщам към вас за които Бог е непознат. Исус Христос е непознат. Не знаете защо сте дошли на този свят. Не знаете къде отивате, какъв е смисълът на живота, колко бързо всичко преминава. И ако нямате светлина, която да освети стъпките ви, вие живеете в мрак. Не говоря само за греха, говоря за ориентира на битието, в което сме поставени, в съдбата, която като пътека ние следваме. И така Исус Христос е светлината. Той ще освети пътят ви, така както освети моя път, така както освети пътя на брат Илия, така как всичко започна да идва на местото си, брат Илия. Когато светнеш лампата, изведнъж виждаш, тук, добре, че не минах от тук, да не се блъсна. Ето, къде ми е книгата? Ето, къде е това? Спомниш ли се за онзи случай? Аз съм го казал, но пак ще го кажа. Когато бяхме с тебе в спортна зала Изгрев в Бургас. И ти се моли още така предварително и една жена извика. И поставиха я да седне там на една. И ние след малко направихме почивка. Или не си спомням какво беше, но оказа се, че тя е сляпа. И когато по време на молитвата, когато ти се моли, я удари светлина. И аз няма да забравя този случай. Няма да забравя колко плакахме, когато я въведаха в баскетболната зала. Ние се събрахме около нея и мъжи я водеше. Тя беше
така много хубава. Не беше много първа младост, но пак беше млад човек. Нали? 10 години беше загубила тотално зрението си. И тогава, спомниш ли се какво? Тя гледаше мъжа си, защото там вече беше по-малко, нямаше толкова остра светлина, халогените не работиха по този начин. И тя гледаше мъжа си и го милваше по косата. И беше толкова пократителна картина. И казваше, колко си посивял. Тя го помни от преди 10 години. За 10 години той се грижеше за човек, който живееше в мрак. Точно така. И побелява. Така побеляваме ние. Но това беше пократително. Светлината постави всичко на местото. На местото. Христос каза, аз дойдох като светлина. Като една много специална светлина, в която вие разбирате, че има Бог, че има грях, че има Спасител, че за болестите има божествено изцеление, че има вечен живот и то в Христа Исуса, точно в тая светлина. Невероятна е тази светлина за живота на човека. И когато ние прогледнем, ние влизаме в другия свят. Светът на Бог, на Неговото благословение, на Неговото ръководство, на Неговата грижа, на Неговата защита, на Неговото ръководство, на Неговия глас. Прекрасни неща. Това събитие навръща 91-а година, зала Изгрев. И се спомням, че нашето събрание в Сливен трябваше да започне в 6 сутринта. И говоря за Сливен. И това беше в кинотеатър Българка. Сливнали се бяха наредили от Стария Бряз до Българка в очакване в полунощ, за да влязат в тази зала. Аз спомням, че ти беше качил колата на тротуара, защото другото ни събрание в Изгрев започваше в 9:00 сутринта. И докато пътувахме, аз бях изпълнен с велика радост, защото знаеш, че Бог се прослави. Ако си спомня, казах, брат Благо, твоята камера днеска се умори да снима чудеса и знамения. Там идваха и лекарски екипи, които вика, вашия Господ наспечели за Царството Божие. Защото те видяха реално не думи, а действия на Бога. Че Бог е реален, колкото и свръхестествено, необяснимо и нереалистично да звучи, те виждаха нереалните неща да стават реални. И именно това е пък и замисъла на Бога да показва чудеса и знамения. Защото свръхестествената проява стопира поне за няколко секунди в правилна посока човешкото мислене. Не случайно и Господ каза, ако не видите чудеса и знамения, никак няма да повярвате. Спомням се за тази велика светлина, която можа да види една жена в спортната зала в Димитровград. Това е една сляпа жена, която е продавачка на цветя, целия град я познава. Тя е абсолютно от съюза на слепите хора, знаеш, с това тънко метално бастунче, освидетелствана за пълно сляпа жена, напълно незряща. Когато свърши молитвата, аз видях, че една жена тичеше към нас. Бяхме в централната част на залата разположени и тя носеше някакво бастунче и тържествено го държеше в ръката си. И бягаше директно към нас. И аз се опитах, жена, какво е това бастунче? Видях как мексиканска вълна народа се надига, що те разпознаха, че това е сляпата жена. Ами вика, аз бях сляпа, а сега гледам. Такива сълзи на щастие и радост и апотеоз на Божие присъствие, това не са измислени истории. Това са станали по времето на днешния ден, по времето на нашето цивилизовано 20-21 век време. Не да се връщаме назад, за издирваме станало, не е станало, нашият Бог е същия вчера, днеска и вовек. Беше ми много така мило да видя как тази жена, когато я посетих в нейния дом, тя беше закачила това бастунче като свидетел, че някого е носила метално да опипва земята и гледаше своя татко в старение. Ей, това е нашия Господ, който каза, аз съм светлината и не гони само духовната, но и физическата тъмнина от очите на хората. Ние може да разказваме хиляди по хиляди случаи на изцерени хора, слепи хора. И ние го разказваме, и го описваме. И в книгата Четвъртия мъж може да се видят тия неща.
Едно от имената на нашия Господ е Слънце на правдата. Това може да го видим 400 години преди явлението на нашия Господ, преоплатен в човешка плът и кръв, пълнотата на Божество, Исус Спасител Христос Помазаник. И там малкият пророк Малахия казва: и ще изгрее Слънцето на правдата, сестерилителни криле в човешкия живот. Това Слънце на правдата е изгряло и грее в сърцата на милиони и милиарди хора. И когато една тъмна нощ, то пак осветява нашия път в правилната посока. Когато яростните бури връхлитат, за да сломят ладийката и ни потопят бездънната яма на човешкото безнадеждие, там пак е светлината и курчията на нашия живот. Исус Спасител, Христос Помазаник. Слънце на правдата. Колко точно каза, че наистина тази тъмнина, дори в позната зона, ти изгубваш ориентир за нещата. Изгасява входа и всичко, вече не знам на къде да вървя. Вляво, вдясно, пипнешком, протягам с ръка, като един слепец ставам. Но аз смятам, че има нещо по-страшно от тъмнината. И това е заслепението. Защото то действа и през деня. Заслепението действа и през деня. И Христос предупреждава хората и казва нещо много важно. Защото за Сатана е заслепил умовете им. Това е страшно. Едно е да заслепиш очите, друго и умовете им, за да не чуят и видят от славното благовестие за Христос. Защото Господ не иска само да чуят, но и да видят от славното благовестие за Христос. Ти се спомняш, че стадион Черноморец Бургас не можа да побере хората. Много останаха навън. Всичко беше залято, дещо имаше пространство да бъде заето от хората. И това беше точно причината за едно сляпо момиче, което прогледна. Аз се спомням името им до днешен. Анелия Джутева. Анелия Джутева. Майката е докара от Бургас. Те са бургазли. Дойдоха в Сливен. Тогава бях в шатол, пия. И тя ме помоли, като свърши събранието, да се моля за децата им. Едното е родено церебрална детска пареза, трупче, парализирано, 10 годишно, а другата 18 годишна девойка, която е абсолютно невзряща. Аз обещах, че ще се моля за нея и когато приключахме всички задължения там в събранието, тръгнах надолу. Дефилето беше залято от коли в невъзможност тя да го докара. Чак пред хотела на Данчо Лечко беше спряла колата. Тогава видях така шикарна, хубава западна кола. И когато приближавах към колата, Бог ми даде вяра, че изцерява двете деца. Казах: жено, аз няма се моля за твоите деца. Тя се обърна и каза: защо, брат Илия? Ами викам, защото вярвам, че Бог ги изцери. Тя ме изгледа и дори ми се ядоса. Ма как така ги е сирил? Погледни, Анелия е сляпа, а другото лежи като трупче на задната седалка. Аз видях детето, нали, сложен на задната седалка. И казах: жено, когато с физическите си очи видиш онова, което аз виждам с духовните си с вяра, много се моля, намери молитвения дом и свидетелство за живия Бог. Тя толкова много ме се ядоса, че колко добре върви поговорката с мръсна газ към Бургас. Тръгна и някъде към на долнището, които минават по пътя, знаят Карнобат, следва едно продължително на долнище. Тя замислена: загубях си времето, той е брат Илия, какви го говори? И в този момент Анелия Жутия се изправя, разширява очи и казва: майко, аз виждам. Сляпата дъщеричка казва: майко, аз виждам. Майката буквално стопира така рязко, че само не обръща към канавката колата, бърка в жабката и им дава нещо да чете. И тя почва да чете. Майката буквално връхлита от радост да я прегърне в полезрението и попада отворената дясна врата и малката и дъщеричка прави първите си стъпки по банкета. Тогава тя отива при брат Павел Гургалов. Събранието отивало към своя край. И тя влиза и свидетелство. И тогава започва същинското служение. Църквата почва да хвали Бога в възторг. На другия ден ние бяхме в Аврамово или днешния Мокран. Майката доведе двете си дъщери и ни поднесе по един голям букет и свидетелство за живото слово. Христос, който е същия вчера, днеска и вовек.
Ето това е реалността на едно Божие действие. И хората искат да виждат тая слава. Затова и Бог все повече и повече се докосва по този свръхъстествен начин, за да могат хората да разберат, че тъмнината е пречката, не отсъствието на Бог. Да. Светлината, Христос каза, дойдох като светлина. И когато говорим за заслепяването на умовете и на очите, аз съм шофьор и винаги мога да дам, той е не особено очарователен пример, но ще го дам. Ти си шофьор, така. Отдавна, аз съм шофьор отдавна. Когато вечер пътуваме, сега вече с модерните автомобили срещу нас положение. Ние караме две стари коли с тебе, нали? 41 година е моята. Твоята е 41 година, моята е 22. Но, когато вървим срещу потока от запалени фарове срещу нас, понякога става така, че поглеждам в светлините на срещното движение и просто губя ориентация. Мога да направя катастрофа, ако продължа да гледам там. Така. Какво правя? Какво съм се научил да правя? Да не гледам фаровите на насрещното движение, а да гледам пътя, по който вървя. Колкото мога, се взирам в пътя в една такава ситуация. И когато виждам осовата линия, виждам крайната линия, гледам си пътя и спокойно минавам покрай тези коли. Колкото и силни да са светлините. Така че, уважаеми зрители, когато ние гледаме този свят, не истинската светлина, фаровите на този свят, ако се загледаме, ако се заслушаме, ще катастрофираме. Ще загубим пътя. Ако гледаме пътят, истината и живота, ако гледаме Христос, на Него, начинателят, усъвършителят на вярата, тогава ще следваме тая светлина, която Той е определил за всеки един, който вярва в Него. Когато гледам моите фарове, когато гледам и моя път, няма никога да объркам пътя. Няма да дерайлирам. Моя влак няма да излезе от релсите. Никога. Така че един път за шофьорите, за младите шофьори, не гледайте в насрещното движение, гледайте си пътя. А за вярващите, гледайте на Христос. Какво е информацията, каква е светлината, която носят? Един жълта светлина, друг ксионова светлина, другия бяла светлина, синя светлина, лето светление, какво ли не още. Така и днес в света. Ние гледаме на Бога. Много хора прогнозират тежки, сериозни неща, защото характеристиките на времето показват това. Обаче всеки идва със своята светлина, със своята теория. Ние обаче имаме една светлина. И тя е светлината, която дойде, пратена от небето. Алелуя. За нас. Аз дойдох като светлина. Аз съм избрал. И това е силата на вярата. Да избереш. Аз съм избрал да повярвам в тая светлина. Аз съм избрал да вярвам в Бога и да следвам Неговата светлина, Неговото Слово, Неговата посока и във времето блажени онези, които без да видят са повярвали, защото започват да виждат. Точно така. Защото започват да виждат като една сляпа жена, като другата сляпа жена, да, като третата сляпа жена, и да се ориентират като Вартимей правотата. Преди 2000. Като Вартимей, да, Христос. Вартимей обаче искаше да прогледне. Той има много хора, които не искат да прогледнат. Обаче имаш един сляп човек, който при портите на Ерихон, там си беше избрал едно хубаво местенце, бяха го завели и казат тука. И все го говориха там, защото оттам минаваха най-много посетители. Минават всякакви хора, и той се възползваше от тяхната милост. Точно така. Обаче, въпреки всичко, в него имаше едно чувство, че не е тамандън, както казваме ние българите. Не е
това щастието, не това възможността на неговия живот, не това смисъла. Той беше чул за Исус Христос. Да. И ти си чул за Исус Христос. И ти си чул за това, че Той отваря очите на слепите и пуска на свобода огнетените. И когато дойде Христос, Той направи всичко възможно. Един сляп човек, неориентиран, но имаше един ориентир, който беше в сърцето му. Той се бореше, искаше, викаше, създаваше дори главоболие, защото искаше да се докосне до Христос. Искаше да каже нещо на Христос. И Христос спря и каза, оставете го. Да дойде. И той дойде при него. И Христос го попита, какво искаш да ти сторя? Какво искаш да ти сторя? Да, да. И той каза, Господи, да прогледам. Да. И Христос каза, твоята вяра ти изцери. Амин. И аз вярвам, че днес има хора, които ни гледат в момента и които са готови да скочат и да кажат, наистина, Господи, искам да ме изцериш. Искам да отвориш очите ми. Искам да прогледам. Искам светлината, която си да влезе в живота ми и всичко да се промени. Към добро, ние сме с Божествено изцерение, предаването, което помага на много хора да прогледнат духовно и физически. Нали, брат Илия? Точно така. Исус Христос каза, вие следвате Словото Божие и мислите, че в Него има вечен живот, а то свидетелство за мене. И вие пак не дохождате да ме опитате да видите кой съм аз и в 21 век. Има много книжници и фарисеи, четат буквата, която убива, вярват или не вярват, догадки потапят философски, велики, дълбоки размишления. А за такива мъдреци колко добре го е казал Бог, мислейки се за мъдрите, глупееха. Човешката мисъл е къса мисъл. Човешките пътища са ниски пътища. Човешките възможности са малки възможности. Но когато се съобразим, че Бог желая да ни подкрепя с пълна сила и Той го стори в нашия живот, тогава с увереност може да повторим думите на апостол Павел, всичко мога чрез този, който ме укрепява. Всичко можем. Няма невъзможни неща за Бога. И след като Той е с нас, кой ще бъде против нас, казва Словото Божие. Това велико обещание, че ние сме град, поставен на хълм, непревзимаема крепост, съхранена, управлявана и ръководена от всемогъщият Бог. Това винаги внася сигурност. Тая крепост противника не може да я превземе. Словото Божие каза, портите адови не могат да наделят на Църквата Христова. Защото аз съм, който съм и няма други богове. Аз съм алфата, омегата, началото и краят. Благодаря на Господа, че тези думи, които доскоро звучаха като абстракция в мен, вече 32 години са пътеводна звезда, смисъл на моя живот, виделина на моите пътеки. Защото колкото и да е тъмно, аз виждам Господният лъч. Аз виждам тази тясна, трасирана Господня пътека с пресвятата заветна кръв на Божественото помирение и Христова любов. Доскоро се смяташе, че религията е за определени хора и там, в предела на силите си, в крайната мяра вече, дето каза старите хора, абе на пръст мериш. Да, ма не е така. Когато започнах да изследвам Словото Божие, да чета духовна литература, разбрах, че елита, цвета и каймака на човечеството са вярващи хора. За да можеш да постижиш нещо в каквато и да е сфера и да си номер едно, номер едно трябва да е твой защитник, да е твой учител, да насочва вниманието на правилните места. Защото краткият е животът на тази земя, за да имаме време за много неща. Докато не намерим първото, второто е безсмислено. Многократно сме указвали, Царството Божие не е далеч от човека, то е само на крачка от него. Но на крачка, ама Булуир номер 6, хората знаят и в събота идват. Завой студиото от 2, аз знам къде, тук отваряме, след малко светват прожекторите и започваме предаванията. Това са по-далечни разстояния, отколко да намери Царството Божие. Някой каза, как така? Викам, простичко. Господ каза, направете една крачка към мен, точно една крачка, а не иска две. И аз ще сторя две големи закрилни бащински завинаги във вашия живот. Ми коя тая крачка? Аз се казвам, крачката на покаяние. А крачката на покаяние
се извършва с съкрушено човешко сърце. Сърце, което купнее за среща с този Бог. Действието на Божия Дух е много необяснимо. Няма да забравя този 1 юли, когато за първи път в живота си аз реших да се смиря. Не да гледам какво говори това, какви ги измисля, какъв Бог, както си говорих цели 40 години. Казах, ами ако аз наистина съм духовен мъртвец, ами ние хората със всички си усилия не можем на обратна страна на Луната да видим и се пишем за големи мъдреци. Ами ако има вечен живот, и тогава направи светлината в мен. Действието на Святият Божий Дух. Без помазанието, което произхожда и е дадено на служителите, хората не могат да научат истината. Това не го вършим ти и аз, а помазанието, което е върху нас. Действието на Божия Дух, специалната функция на инструмента Илия Милано, Благовест Белев и хиляди други Божии служители, които са избрани от Бога за определено действие на Божията благодат на Нила. Не е човешко усилие, не е знак на човешка мъдрост. Някой постоянно ме пита, как се готвите с брат Благовест Белев, какво правите? Ме аз казвам, за 6-та година нито един редобъл не е имало на нашето предаване. Първа, втора, трета клапа, няма такива истории. Ние се молим и вярваме, че нашия Бог ще ни води от сила в сила, помазание, помазание, отговорност от отговорност. И винаги сме спокойни. Аз съм един човек, който никога не съм смущавал пред каквато аудитория да застана. Било царе, управници, биле велможи, биле милиардери, аз заставам, защото нося достолепието на небето. Защото не съм безумен лунатик, който е литнал в небесата, без да е приготвен без кислороден апарат. Аз съм един представител на духовната власт на небето. Един царски свещеник, когато Бог е придобил, за да му показва милост. Така иска Господ да облагодетел с всички, които днеска слушат това послание. Помирение с Бога, разбиране на духовните неща, съвъзкресение чрез Божия Дух. Това не са абстрактни неща. Господ не случайно каза, людите ми погиват по нямане на знание. Духовното знание се различава от естеството на човешката логика. Духовната мъдрост е таинствена. И вратата на Божията благодат се открива за тези, които правят крачката напред. Покаяние. Наистина. Наистина, от позицията на времето, от позицията на месеци, години, човек, който живее с Бога, вижда промяната в себе си, 100%. Вижда промяната в своя начин на мислене, обходата към този свят, вижда благословенията в духовната област на своя живот, вижда благословенията в материалната част на своя живот. Защото целта е да вървим в светлината. Защото пътя, по който вървиш с Бога, е пътят, по който са минали герои на вярата, хора описани в Божието Слово, хора след като е приключило писането на Библията и те продължават да вървят. И нито един не е бил разочарован от пътя си с Бога. Независимо от болезнените моменти. Така е. Независимо от моментите, когато идва тъмнина върху нас. Точно в тая тъмнина ти можеш да видиш истинската светлина. Когато всичко наред е от човека, когато всичко е окей, той не може да види светлината. А Бог винаги има спасителен прожектор, има спасителна светлина, спасителен пламък в тъмния тунел, в който понякога ние попадаме. Така. И много хора се обаждат понякога, като слушам, се казвам, защо Господи се случва това на този човек, на това семейство, на тази жена? Защо хората почва да обвиняват тебе, когато ти нищо общо нямаш с това, с този разбит живот или съдба? Yeah.
Ами защото човек трябва да потърси истинската светлина. Човек трябва да потърси изходния път. Трябва да потърси Бог. Трябва да посвети себе си на Бог. Не само да го потърси, защото много го търсят. Но в повечето случаи, както Христос каза, за хляба и рибата. Да, за изцерението. Да, за изцерението. Да. И след това, добре, ти търсиш Бог да ти помогне. Той ти помага за ситуацията. Но аз никога не бих подражавал на теб. Не искам Бог да ми помогне за една ситуация. Защото след това ще дойде друга ситуация. Аз просто искам да живея с Него. Всеки ден. Да знам, че Он е, който сътвори световете. Галактиките, планетите, цялата Вселена. Ама можеш ли да докажеш? Някой ще ми попита. Аз съм вярващ човек. Нямам нужда от научни доказателства, защото те са много субективни. И те са пречупени през икономика, през битие, което определя съзнанието. Те са пречупени през философски схващания. Да, абсолютно. Аз съм избрал да бъда вярващ човек. Да вярвам в това, че Той е Творецът. Че Той сътвори не само Вселената, но Той сътворява такива ситуации, такива пътища, както и тая страхотна песен, която ние пеем, тя е основана на Словото Божие, че Бог прави път там, където няма път. Да, така. Че Бог прави чудеса, които нямат реално, физическо, материално, логично, научно обяснение. Никакво. Никакво. Това е чудото, няма обяснение. Това е. Това в този Бог аз искам не само да вярвам и да разчитам на определена ситуация, но искам да живея с Него. Да живея. Не искам революции. Искам да живея с Бог. Не искам чудеса. Искам да живея с Бог. Да. Не искам велики неща. Искам да живея с Бог. Амин, Боже. Това искам. Защото имаш и Бог. Имаш и светлината Божия. Ти имаш всичко. Всичко, което е необходимо, което ти трябва за живота и за благочестието. Друго не ми трябва. Амин, Боже. Така. Не е ли така? Това е истината. Абсолютно така е, брат Благо. В началото на ранното ми служение като млад християнин се впечатлявах много от чудесата. Хиляди, бих казал, десетки хиляди писма, които стилирахме, по важност ги отделяхме, в архива ги слагахме. Сега въобще не ме впечатляват. За мен е да живея Христос, да се радвам в живота и пълнотата на Божието благословение в тази минута. Аз винаги гледам на минутата. Следващата не е моя. И се чудя на хората, защо са тревожни. Минутата е добра. Ето ние сме в студиото. Стракати ми приготвила чай. Сръбвам се от време на време. След това влизам в следващата минута и се радвам на подареното от Бога. Но хората или се връщат назад в миналото и ровят тъмнината, или прескачат настоящия ден, без да му се зарадват, и тръгват към бъдещето, което то не е наше. Ние живеем днешния ден, днешното благословение, днешното померение, днешната Божия милост. И искам да кажа по този повод, че един ден това е фрагмент от служението на нашия Господ. Господ зададе един неочакван въпрос на своите апостоли. Според както казват народа, кой съм аз? Този въпрос Бог го задава на всеки един от нас. Според както ти казваш, човече от народа, кой съм аз? Апостолите побързаха да кажат, ами според някои ти си Йоан Кръстителя. Според другите си пророк Еремия, пророк Илия или някой от старовремските пророци. Днеска има много религиозно настроени хора, които са способни да кажат, той е пророка. В исляма Исус Христос е описан по един невероятен начин. Иса пейгамбер, Исус пророка. Словото на Бога. Но дали това беше истината? Христос се обърна директно към своите апостоли и каза, според както казвате вие, кой съм аз?
И аз моля сега всички наши телевизионни зрители искрено да отговорят. Кой е за тях Христос? Познават ли го лично? Имат ли този вечен живот без колебания? Ама има ли го, няма ли го? Аз абсолютно 100% съм сигурен, че живея в този вечен живот и никой не може да ми го отнеме. Интересното, че тишината беше нарушена от Петър. Той беше един от най-бързите, вади ножа и защитава Творец Създателя, оне, който казва да бъде и става. Ти си Христос, Синът на живият Бог. И какъв уникален отговор от страна на Христос. Блажен си Симоне Синеонов. Защо това човешка плът и кръв не ти го открило, а небесният ми Отец, който е в небесата? И аз вярвам, че точно това се случва с нашите зрители. В този момент Небесният Отец ги приближава към Христос. За да се сбъднат думите изказани от Христос, и никой не дохожда при мен, ако не го привлече Небесният Отец. Тие предавани целят не да видят нашето целомъдрие, да видят нашата мъдрост, словоречие и красота на изказа. Не. Има много по-красноречиви говорители. Ако тук наемем някои професионални артисти от сълза и смах, те много по-добре ще представят нещата, но плътта не ползва човека. Плътското измерение не е вечно. То е създадено за привремието. Вечните стандарти се намират, когато Небесният Отец отключи твоето сърце. И аз вярвам, че много от нашите телевизионни зрители усещат този допир. Невидим, но реален. Как Господ със сключена Христовата любов отключва тяхните сърца и казва: към мене погледнете. Направете дори не толкова сигурно, но правилна крачка към моето милосърдие и спасени бъдете. Наистина. Наистина. И интересното е, че Бог чрез Българска християнска телевизия, чрез това и другите предавания, разбира се, води хората до момента, до шанса да го пожелаят, да се заинтересуват от него, да се срещнат с него. И аз знам, че и в това предаване е един такъв момент. Един момент, в който добре, гледате ни, очаквате може би изцерение и Бог нека да ви даде според очакването на сърцето ви, когато след малко брат Илия ще се моли. Но преди това има едно друго нещо. Вашето очакване е важно за вас. Но Божието очакване към вас е да предадете сърцето си на Него. Да кажеш: Господи, оставям каквото е било, било е. Оставям всичко назад във времето. Искам сега. Затова Словото Божие ни казва да предаваме живота си сега. Да се наслаждаваме на сега. Защото казва: днес е благоприятно време. Днес е спасителен ден. Амин. Днес, ако чуеш гласът му, днес, не закоравявай сърцето си. Днес, момента, нека да се радваме. Какво е било преди? Какво ще стане утре? Това е не от такава важност. Днес е важният ден. Когато дишаш, когато чуваш Словото му, когато гласът му е отправен към тебе, към твоята съдба, към твоето сърце, към това, което се случва в тебе, може изведнъж, ако е лошо, да се разреши и да премине към добро. Но ти трябва да направиш крачка към Бога и да го приемеш сърцето си. Защото със сърце човек вярва и се оправдава, обаче сега след малко по време на молитвата с уста прави изповед и се спасява. Така че, уважаеми зрители, брат Илия, ще се моли сега две молитви, нали? Да, молитви. Едната ще бъде: дали ти ще оправдаеш Божието очакване да предадеш живота си на Него? Амин. А другата: дали Бог ще оправдае твоето очакване да ти изцери или да направи нещо друго? Точно. Така че, Бог да ви благослови и се дръжте за Него сега. Не отлагайте за утре. И не поставяйте миналото да блокира
днешното ви сърдечно разположение към Бога. И така, уважаеми телевизионни зрители, аз вярвам, че Бог е послал семената на вярата в твоето сърце. Защото вярата е даване от Бога на твърди убеждения за неща, за които се надяваме и не виждаме в крайна сметка. Вярата е дадена от Бога в твоето сърце. И когато чуеш тази благодатна истина, великото Христово учение, аз те моля, не закоравявай сърцето си. Днес е ден за спасение, ден на благоденствие, ден на светлина, триумф, победа над смъртта, велика радост, защото самото учение на нашия Бог е учение на радост и веселие. Това ви говорих, каза Господ, за да може моята радост да бъде във вас и вашата радост да бъде пълна. Колко много светът се нуждае от радостта, изгубена по пътя на човешкото издирване и логика. Колко много светът се нуждае от сигурността, която може да намери при нашия Бог, Творец и Създател, Всемогъщият Господ Исус Христос. И аз ще помоля всеки един от вас, който желая да се помири със своят Създател, да изкаже от сърцето си дълбоко съжаление за годините на човешкото незнание. Помоли Бог да го съвъзкреси и подари вечен живот. Ще помоля всички тези хора, които желаят да го сторят, нека да го сторим сега. Знак на смирение да положим дясна ръка на сърцето си, да затворим очите си и да се помолим с тази кратка молитва за Божествено съвъзкресение. Отче святи, аз ти благодаря за твоята божествена милост и любов, която показваш мене грешния човек. И аз те моля, Господи, прости ми греховете, извършени в годините на моето човешко незнание. Съвъзкреси ме. Запиши името ми в книгата на живота. Аз приемам Исус Христос за личен спасител, защото Той е Бог и няма други богове. И те моля, Отче, благослови според мярата на Твоето право мен и домът ми. В името на Отца и Сина и Святия Дух, животворяща, всемогъща, любяща и непреходна Троица. Алелуя! Амин! И така, скъпи приятели, вие, които се молихте с тази молитва, знаете едно, че точно в този момент получавате най-безценното, което няма как да се купи или придобиеш човешко знание. Вечен живот чрез вяра в името Христово. Вечен живот, пълнотата, силата, ръководството и благоволението на живия Бог. Благословение върху теб и целият ти дом. Твоите деца, внуци, правнуци се къпят в светлина, лъчеструи и милост. Ще се радват на Божите благословения. Във финала на своя житейски живот ще мога да повторя думите на апостол Павел. Пътят си извървях и вярата си опазех. И аз ви моля, четете Словото Божие. Прибъдвайте в истинността и великото и свято учение на кръста на нашия Господ Исус Христос. Разбира се, посещавайте молитвените домове. Аз казвам, че молитвеният дом е по-важна институция от Кембридж, Сорбоната, Хавард или каквото и да го наречем. Защото ако там се дава дипломи за привремието, диплома за вечността можеш да получиш като един ученик на святите Божии истини. Също така аз ви моля, молете се. Просто сърдечни, кратки, но искрени молитви.
и Небесният Отец, който вижда в скришното, непременно има да ви въздаде наяве. Сега, разбира се, ще преминем към втората по значимост точка – Божествено изцеление. След като извършим първото, трябва да преминем към второто. Ще помоля се с дигане на ръка да представим нужда на страдащи, близки, родственици, познати и непознати, които страдат и виждате около вас. Да представим имената им и ще се помолим за тяхното благословение. Част от Божествения план за Божествено изцеление е молитвата на дрешки. Някои се молят на фотографии, вода, това не е прието в Библията, не е описано в Библията и ние не практикуваме неща извън изказаното Слово Божие. Дръжте тази дрешка, след като приключи молитвата, предайте я на страдалица да благодари на Бога и в продължение на няколко дни да носи, благодаряйки на Бога. Време е за молитва. Знак на смирение да положим дясна ръка на сърцето си, затворим очите си и се помолим с тази кратка молитва пред живия Бог. Нека да кажем така. Отче наш, небесни наш Създателю, молим Те, Отче, в името на Господа Исуса Христа Те молим, стори това изцерение, защото Ти толкова възлюби света, че даде Своят единроден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има живот вечен. И ние отново се връщаме при изворът на Словото, в което Ти си казал, там, където двама и повече хора са събрани в Моето име и Аз съм там. И ние вярваме на Словото. И ние се оставяме в Твоята божествена десница. И ние се оставяме в Твоята благодатна воля. И Те молим в името на Христа. В името на Господа Исус Христа изликваме творско чудо. Всички поражения и заболявания в тези хора да бъдат премахнати отстрани със силата и действието на Святия Дух. В името на Господа Исуса Христа, ела Святи Душа, нека Твой огън падне. Ела Святи Душа, нека Твой огън падне. Ела Святи Душа, нека Твой огън падне. Също така Те молим, любезни Отче, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени чрез издигане на ръка или чрез дрешка. Защото ние знаем, че за Тебе не съществува обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Алелуя! Амин! Благодарим Ти, Господи! И така, скъпи приятели, братя и сестри, очакваме вашите реални свидетелства. Свидетелства, които живия Бог е извършил за някои от вас, други след определено кратко време, минути, часове или дни ще получат. Очакваме вашите реални свидетелства. Всичко, което ние ще кажем като реалност, разбира се, е добре да е преминало и през обстоятелствени и лекарски проверки, изследвания, за да можем в крайна сметка да свидетелстваме за реалните неща. Очакваме вашите свидетелства. Нека благодата и милосърдието Божие да се умножава върху вас, да се умножава върху нашия прекрасен български народ, тази богоизбрана и прекрасна земя България. До нови срещи в Господа. Амин.